Тук ли ще се бие? Там отиде! Право нага си, право напред. Но нещо много прищраква. Няма сега, че го сличе всеки път повече. Няма ста. Леко! Леко, дай назад пак така, дай назад, назад с лев дай! Дай назад, дай, назад давай! Колко е голем? Ма що се мъчи като само Арчи гориво? Сега ще видите, че от тук няма да превземе. Давай назад бе! То предното му включва, кога си иска. Нема предно! Нема предно! Сега полива! Има! Още му да се отвърта. Стига толкова да го закачи въжето! Гоше, има въже! Сега ще дължим тук на това ския терен. Гоше, да, свърши. Гоше ти предложи от тук, ти си виновен. Абе, пуши ми чипо напред! Да пуши ми напред! Този! Много може тук, бе. А от другата страна не е по-бобо. Абе, какво моето предно се изпусква, бе?